Здравейте, прекрасни! Добре дошли в канала. Днес ще поставим една тема. За всеки един от вас може да е в различна сфера, може да е в партньорски отношения, работна среда, приятелство. Темата ще е защо в началото всичко започна добре, беше обещаваща тази връзка или тази работа, но с времето всичко се обърка. Коя е причината и да ни дадат насоки ангелите? Кое е решението също? Защо в началото всичко изглеждаше като перфектно и след това с времето всичко се обърка. Добре. Добре, тук ангелите ни казват, че това е едно предизвикателство за теб. Ангелите, Вселената, Бог ти поставят това предизвикателство, за да може да се освободиш от страха. Този страх идва от егото, от ума. Този страх, който е свързан с тази тема, този страх не е реален, този страх идва от ума, от егото, от ограничаващи вярвания, от това, което ти казваха като малък. И това не е твое. Имаш нужда да освободиш този страх. Страха и контрола. Тук ни говорят ангелите за страх и за контрол. И ни казват, може би в началото всичко започна, че всичко вървеше добре, но в един момент се появи страх и контрол в теб. С тази тема, която си поставил, както каза, за всеки един може да е в различни сфери, в един момент се започна да контролираш много тази ситуация. И за това ти се поставя това предизвикателство, за да можеш да се освободиш от страха и контрола. И докъде ще те доведе това? До емпатия. Нужно ти е да освободиш този страх и този контрол, така ще си по-емпатичен с другите, така ще можеш да разбираш повече другите, ще можеш да се сложиш в обувките на другите. И целта или мисията на това предизвикателство е това да внедри в тебе това качество, емпатията. Емпатия към другите. Но за да сме емпатични към другите, първо трябва да имаме емпатия към нас самите. Към нас самите, да не се критикуваме толкова много, когато нещо сгрешим, да приемем нещата такива, каквито са в този момент, да се приемем нас самите такива, каквито сме в този момент, с идеята да развиваме повече нашите
качества, нашите умения, но да не се критикуваме толкова много, когато нещо сгрешим или нещо не направим както на нас не се иска. Добре. И сега ще попитаме, ще поискаме едно послание с картите Жива генеалогия от рода. Да видим какво послание ще ни даде рода, свързано с тази тема. Конфликти. Потърси едно креативно решение на този проблем. Не си заслужава да трупаш неразрешени конфликти в теб. Тук е нужно, за тази тема, нужна е комуникация. Хората се разбират, говорейки. И рода ти казва, говори, говори, говори. Добре, ще попитаме ангелите. Кой ангел ни ръководи в този момент и какво иска да ни каже. Расиел. Христовата светлина. Христовата светлина, Архангел Расиел. С мен можеш да се превърнеш в това, което наистина си ти. И не да се превърнеш, а да си спомниш кой наистина си ти. Твоята душа е светлина. Архангел Расиел е свързан с Христовата светлина. И като тези конфликти, ако не знаеш по какъв начин, по креативен начин да намериш решението на тези конфликти, казва Архангел Расиел, обърни се към мен. Само е нужно да ме извикаш. И аз ще дойда при теб и ще ти дам насоки в тези конфликти. Това е прекрасно за днес. Ако ти дават насоки тези послания, може да споделяш видеото и ако все още не си абонирал за моя канал, може да натиснеш камбанката и да се абонираш. Прекрасен ден на всички!